Вайте, панда и добро дошли в Комарико подкаст. Аз съм Иван Кирков, а днес тук ми е на гости Христо Иванов. Здравейте! Много се радвам. Най-накрая да сте тук в yes. студиото. Това е един разговор, който вече три месеца го подготвяме, защото точно на 1 април вашия екип беше намерил пролука в графика да ми гостувате, но на 1 април пък... Малко имаме малко Ами също така и комери Клуба имаме там много, много други активности. Ами добре, добре дошъл. Имате много отварена програма в момента. Откъде идвате въобще? От Карлово. обикаляме страната тази кампания. условията са по-подходящи за... Срещи на улицата, така че гледаме да го използваме максимално. Нашите кандидати са много на улицата. Общо взето сме майче най-присъстващите на улицата от всички а, субекти, които а, участват в тази кампания. Гледаме да сме сред хората. Е много зареждащо. Позитивна енергията, хората ами, усещат промяната. Говорихме си с вас преди да пуснем камерата, че е много позитивна тази кампания, много по-различна от предишната. Няма компромати, няма такива неща. Чувствате ли се вие по-спокоен? По-лесна ли е за е такава кампания? А, не. А, кампанията е такава, мисля, защото имаме няколко субекта, които е, имат много да губят. И БСП, и ГЕРБ се свличат буквално по терена и очевидно се опитват да, да не им лечи, да, така се каже, да се стабилизират. И има една голяма група избиратели, които излизат на терен, не по възрастови причини, защото до сега не са гласували, не са били политически активни. Те са много трудни за профилиране, защото до сега, така се каже, не са участвали в процеса, социолозите нямат инструментариум, с който да, да направят а, проекция на тяхното поведение. И това също е рисков фактор, защото не знаеш, ако направиш някакво по движение, на къде ще тласнеш тези хора. Подозирам, че доста политици усещат а, натрупване на нетърпимост, защото х... това се усеща в страната. Хората просто изригва една непоносимост към досегашното положение на нещата и тези фактори подозирам, че се наслагват заедно с такива като умората от предишната кампания и така нататък, ние, напротив, тази кампания за нас е много добра възможност да надградим, защото имахме един добър резултат. Едно нещо, което бих подчертал, например, е това, че за първи път от много време е, в, в този политически сегмент повечето от гласовете не идват извън София. Тоест, демократична България излиза от това състояние на жълтоповетност. Това е нещо, което за нас е много важно да надградим, да, да разширим. Също времено взехме София от ГЕРБ. Е, това е много важно, защото а, ако удържим София, а, това не дава прекрасно предмостия да спечелим София на местните избори, които са, грубо казано, две години. Вие направо разбихте София на предните избори. Аз ам, бях много впечатлен в интерес на истината. И ми беше интересно на какво се дължи тази супер силна позиция ваша в, в, София. А, защото, нали, уж всички казват, че в провинцията е много по-зле, отколкото в София. В София трябва да са по-доволни хората от властта, да, пък в същото време вие ги а, надминахте с не знам с колко процента, ама гледах, че всичко е... Не, ние ги надминахме. Процента не е голям, но, но психологически uh -huh. това, е, това е много важно и е знаково. А, дължи се на... Нашите господства са там, където има свободни хора, които гледат към бъдещето и към Европа. А, ние представляваме средната класа в, в България, и а, като ценности, и като, като перспективи. А, и там, където това са хора, които наистина, така да се каже, не са а, в зависимост а, по административна линия, не работят в компании, които са силно зависими от обществени поръчки, от регулаторни режими, тези хора се ориентират към нас а, на терен, където най-големият е работодател, например, е общината или големи части от населението са възрастни хора, които са в тежка зависимост от социални услуги и така нататък, в структурна бедност, а, за нас е по-трудно по нашето послание за свобода и законност да бъде чуто. Така че няма, това не е, е изненадващо. Хубавото е, че излизаме извън този периметр. Аз очаквам, че ние ще надградим а, резултата си, включително в София, защото ние сме единствената формация, която е открито и последователно призовава към използване на преференция. Дори и Слави, а, който ушким се бори за мажоритарни избори, а, наколкото разбирам, отношението към преференцията, при тях е да кажа, деликатно хладно. А, при нас, напротив, ние видяхме в предишната кампания, че имаше няколко ярки лични преференциални кампании, включително тук в София, че това дига енергия и заложихме много силно на това. Ако погледнете нашите листи, особено тук в, в София, в, в, но и в други градове, а, има такива лични силни кампании, а, успяхме да привлечеме, а и сме естествена, така да се каже, притегателна, притегателен център на, на хора с ярка индивидуалност, с а, а, наистина желание да покажат своите идеи, своята визия и това дава цвят, дава динамика. Наш избирател, а и всеки избирател, но особено нашия, харесва избора, харесва конкуренцията, харесва... Някакси да има интрига, ви казвам. Забеляз... Знаете ли, само нещо да. Да, да кажа. При все това, уникално, аз леко бях, трябва да кажа, напрегнат, когато заложихме на, на това. Открито казахме, давайте. А, защото лесно преливат емоциите. Лесно, особено някакси в една кампания, изкри и Обаче, забележително е в каква степен хората запазиха отборния, някакси, отборния дух. Спортсменството. А, и, и това е защото, мисля, че всички те съзнават, че наистина голяма, голяма промяна ни очаква и трябва да играем заедно. Коалициите не са лесна работа. Нека няма да лъжа и не, не обичам да, да лъжа, но, но въпреки това надделява екипния принцип и това е много хубаво, защото аз знам, че накрая не ще имаме един резултат, който лодките ще са дигнати от, от това, че има тая конкуренция хората ще са с усещане, че са постигнали нещо сами. Не просто, че са се качили на гърба на някаква ракета носител и трябва да сушкат и да папкат. А, това е залог за независимост и същевременно времено ще, така да се каже, в битката ще се изградила едно Усещане за, за отборност, което на мен едно от Ами, добре, да звучи това с отборността, но лесно ли се прави такъв отбор? Вие сте ам, всъщност от 2017. Ако основавате... Видите колко съм побелял 2018, ли, <laughs> така да ли? Е не се опаквам. А, Там, където не е лесно, е смислено, и, и това, че е смислено, компенсира трудностите. Работата с хора не е лесна. Работа с амбициозни хора, на политически терен а, не е лесна работа, но, но е много смислена. Защото истината е, че огромната част от проблемите на тази страна са политически проблеми. Дори да става дума за проблеми, които са, например, демографски проблеми или проблеми с а, секторни политики, които от години нищо не се прави, не се правят реформи, не се прави модернизация, всичко се затлачва в а, калинки и а, мър, мърлящина. А, в крайна сметка това всичко е функция на, на невзети политически решения, на несвършена политическа работа. Uh, усещането, че uh, влизаш в този труден терен на толкова свършена работа, тия Авгелия Обори, за да почнеш някакво разчистване, но го правиш за страната си, uh, е много, uh, наистина, uh, много е някакси осмислищо живота. Добре, толкова ли е? зле положението, наистина, защото мен ме обвиняват, че аз живея и работя в центъра на София, виждам само жълти павета и... и бляскавото на живота и в общи линии ме обвиняват, че ние хората тук в София сме в някакъв затворен балон, който не виждаме колко е зле в страната. Толкова ли е зле наистина положението? Постоянно от всички медии в момента, особено от както дойде и служебното правителство, слушаме за нечисти сделки, за нечисти неща. И аз започвам да си казвам, добре бе, ми това възможно ли е пък чак толкова много неща да е имало? Възможно ли е аз ако съм направил някаква нечиста сделка, ще искам да е, да спра и да не се занимавам повече, да си изчистя името и да, и да в същото време виждаме как ам, излизат още и още и аз започвам да се чудя вярно ли е това нещо, което се случва. Вие сте потопен там в, а, в нещата, бил сте и пра... министър на правосъдието. Нещата е много деликатно казано. Ами да, така да, да ги <съща> да, да сложим някакво абстрактно наименование. Как да се доверим на всичко, което излиза сега, да го наречем помията, която излиза, как да се доверим, че това е истина, а не просто ам, да речем, че едните не са били, не има чиста работа, но може пък другите да използват по някакъв начин също да. Ами, знаете ли, ам, няма смисъл да говорим за доверяване. Уху. Просто защото това е фенщина. В смисъл, едните ще викат за един отбор и ще вярват всичко, което той казва, другите ще викат за друг отбор. Ще това викат винаги нищо, това се не получава е, така. Не да? е вярно. И това, което е цивилизацията в такива ситуации, са институциите, които неутрално и по някаква процедура установяват фактите и, и истината. И това е основата на, на западния модел на... Ама ние на, на институциите не се доверяваме сега в момента. Ами не се доверяваме на институциите, защото тази институция, която в, едно, в една либерална демокрация, последната инстанция, която установява истината съда, правосъдието, а, не работи. Блокирана е. И, и, и причината да е блокирана е именно това да осигури безнаказаност. А когато човек се ползва от безнаказаност а, и... Има много власт в ръцете си, концентрирана. А и двете неща бяха налични в, в България и продължават да са налични. Между, между прочим, риска някой друг да седне в джипката съвсем не, не е преминал. А, така че, когато имаш и мотив и възможност, обикновено престъплението рано или късно се, се случва. Вие казвате, че бихте така, направили един удар и бихте се пенсионирали. нали Така си представяте. Но не, така, ако нещо, аз няма имате, мога да спя спокойно, докато не се изчисти абсолютно. Вижте, първоначално не спите спокойно, после почвате да се трупат милионите и почвате да си броите милиончетата и да се преспивате по този начин. Предполагам. Добре, съм аз съм в тази ситуация, но вижте истината, че ако човек веднъж а, влезне в то, такава ситуация, а, много е трудно да излезеш от нея. Uh -huh. Защото в момента, в който направиш един удар в, в кавички, това, успехът ти е също време това, което те заробва, защото ставаш уязвим и, и зависим. Трябва да плащаш, да плащаш все повече. И, и корупцията се превръща в особено така, системна корупция, която в България, в една лавина, която ам, убива конкуренцията в цели сектори, създава в тях а, субекти економически, които всъщност не могат самостоятелно да, да живеят. Това са изследвани неща а, от економисти. Аз не съм економист, но, но съм се интересувал от това. И е много интересно, има изследвания, които показват, че достигайки до един нива на, на, на доходи на главата на населението, от сега те са устарели изследванията, но примерно а, там а, в края на 90-те години се прави, началото на, на 2000-та година, 21 век. А, от около 16 000 долара на глава от населението, ако не бъркам, става невъзможно корупцията да се, сама да се възобновява. И, или почва да се чупи модела, или трябва да се премине към а, авторитарни средства за отдържане на, на тази система. И мисля, че не минахме тук що през такъв опит. Гешев беше именно опит да се а, назначи човек, който да на база на тези. Авторитарни институции, които бяха изградени, който всъщност да премина към един малко по-силов начин, не просто с подкопи и зависимости, а и с плашене. Този модел да оцелява. Просто пресолиха манджата и той се, той се щупи. Аз... Ай, че, а че да, аз трябва да кажа, че моето лично убеденост е, че аз не мога да преценявам дали всичко, което се вади, до каква степен е вярно и, и до каква степен не е, но като мащаб. Uh, то е обяснимо. От толкова години безнаказаност, от толкова години uh, такива цикли на корупция, която поражда още повече корупция. Uh, така че наистина е доста според мен е затънала страната в, uh, в това. И мисля, а че, аз че си ги вижда. имам една теория, която е, че живеем в 2021 година, в е теория. И да, и, и в 2021 година, според мен, всичко, което се прави, остава. Адски много следи след себе си. Не можеш да правиш тук така някакви престъпления и да си мислиш, че няма да бъдат хванати в някакъв момент. Освен защото... ако не се елиминирал този, който би те търсил. Точно това е фатката. Точно за това прокуратурата е важна. Нали ще се смени е важна... този някой? Нали ще се смени ще в някакъв и... момент. Опита показва, че всички, които се сменят, се сменят от същите хора и остават в рамките на модела. Филчев, имахме, после имахме... Велчев, да речеме, че беше някакъв момент на леко разхлабване, а, но след това дойде Цацар, след това Гешев. Всичките тези хора, основната им длъжностна характеристика в неписаната конституция на, на България, т.е. политическата практика, не това, което пише на хартията, това, което на практика се случва. Тяхната функция беше да са а, пазители на безнаказаността на, на една прослойка в България, и, и, И те това правеха. И точно за това е толкова важна тази реформа и толкова сме фокусирани върху нея, защото от нея зависи хората да усетят това, което ви описвате. Да, да качиме уравнение, в уравнението на техните решения рисковият компонент, че може да бъдеш хванат. Ами господин Гешев пък беше само той кандидат за позицията, доколкото да се спомням. Да, ами а... беше странно също. И какво е виновен човека, че е избран като само той се е кандидатирал? Ами, вижте, то просто беше договорено да е само той. вие имате един ограничен кръг лица в Висшия съдебен съвет. Членовете, които бяха селектирани, така че да ам, така се каже, да получат поръчка кого да изберат, да, да няма такива случайни номинации, които се появяват и разбъркват картите и нещата протекоха по, по добър начин. Цацаров си беше свършил работата, той е перфекционист. Uh, в един свой смисъл. И между другото, сега като слушам Корнелия Нинова, която обяснява как те били uh, почнали борбата срещу статуквото, и се сещам как uh, тя участваше в uh, конструирането на този Висше съдебен съвет. Той, той беше избран с участието на, на БСП. И как тя започна да говори срещу Гешев, едва когато хората излязаха на улицата и почнаха да викат оставка Гешев и нямаше Нямаше как. А, това са се зависимости, всъщност. Да, разбирам, че подкрепа за БСП от ваша страна няма да очакваме. Какво значи подкрепа? Явно не сте в много добри отношения там. Не, вижте, тук не става дума за добри отношения и за, за междуличностни отношения. Тук става дума за това, че ние имаме приоритети и, и, и работим за тях. М -м -м. А, и напротив, аз очаквам БСП под натиска на общественото мнение да бъде принудена да подкрепи Реформи в Конституцията. Те дават такива сигнали. Ще видим борбата вътре в тях как ще се, ще се развие. Та има хора, които разбират, че това е неизбежно ам, да се случи и те трябва да го, да го подкрепат. И в този смисъл, в този пък аспект, ам, очакването ми е да, например по тази тема да работим заедно. И съм абсолютно откровен в това отношение. Това обаче. Не е въпрос на харесване, не е въпрос на, на, на това, че ние с БСП нещо ще се разберем. Става дума за, за огромен национален приоритет, който ние сме поставили на дневен ред и, и очакваме ам, под обществен натиск и под наш натиск останалите политически сили да подкрепят. При вас винаги приоритета е насочен към промяна в съдебната система, нали така? Е, това е една от нашите ключови теми, да. Кое ви е на вас лично? на Христо Иванов, кое му е най-близко до сърцето, кое му е най-голямата кауза, която част по-скоро трябва да бъде разрешена и ако я разрешите, ще си кажете ето, аз свърших моето, доволен съм от да. това, което съм направил. Сега да, вижте, аз а, влязах в политиката работейки за съдебната реформа. А, така да се каже, копах-копах и изведнъж попаднах на, на политическата сцена. А, почнах като експерт след това бях поканен да бъда министр, защото бях станал достатъчно видим като експерти. Първо плевнерив, а после Борисов искаше да, да ползват моята разпознаваемост в Брюксел като знак, който да произведе определени позитивни, така, позитивни впечатления. След което стигнах до извода, че решението е политическо и то трябва да се търси не в Брюксел или в Вашингтона, тук, в България, и това ме принуди да направя, да влеза в политиката. Но сега, като политически лидер, това, което бих казал, е, че вероятно повече очаквания насочвам към темата с въвеждането на електронното управление. Тоест, грубо казано, ако имам един в този аквариум е една златна рибка, която, понеже съм политик и не съм добър човек, не ми дава три желания, ми дава едно желание. А това, което бих избрал, би било електронното управление. Неговото пълноценно въвеждане и, и а, прилагането на, на цялостна, така да трансформация на на екосистемата за правене на, на бизнес в, в България. Защо е толкова важно електронното управление за нас? Защото поради комбинация от фактори а, смятам, че а, то е истинският начин да а, реформираме администрацията и самата логика на упражняване на административни правомощи и на власт. А, като инжектираме а, огромна степен на прозрачност, на отчетност, на възможност да се прави Качествен контрол и качествена оценка на работата на всеки, което пък означава хората да се оценяват в администрацията обективно и, и всъщност тези, които си вършат работата да получат много по-голяма сигурност. Това е много важно. А, това означава и по наши сметки ние очакваме, ако, ако можем да приложим нашия план в това отношение, а, ние говорим за това, че можем да намалим административното бреме с 70% за 3 години. Вау. Това е революция. И то революция е абсолютно а, обозрима. Много е важно в политиката да имаш цели, които стратегически е дългосрочни, но много е важно да имаш така цели, които хората скоро да усетят смисъла на колективното усилие. Да не стане като тогава... магистрала Хемо, защото и тя бързо щеше ще да става, пък сега излизат някакви информации, че май няма да стане за 20 Еми, Вижте сега, примерите за политически обещания, които с срокове свързани, които не са били изпълнени, са много. 800 дни имаше, не знам дали си помните. Да. Uh, но, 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 но истината е, че Демократична България наистина много сериозно залага на тази тема. Ние имаме... Покойно мога да кажа, най-добрите експерти в, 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 в това отношение. И сме единствената политическа формация, която реално може да го обещае това. А до къде сме стигнали? Ето, примерно, сега ние използвахме. Аз лично, като обикновен човек, за първи път използвах електронната система на НАП по време на кризата. Uh -huh. И забелязах, че има такава някаква електронна система Ми, не, на НАП. До къде сме в това Някакви нещо. неща са се случвали тук и там, по хаотичен, до голяма степен. Път има много услуги, които на хартия се водят електронни, много, част, много от тях са въведени, пък изобщо не функционират, Тоест някъде по отчетите пише, че ги има, но на практика не, не действат. Има много ситуации, в които трябва да отидеш да занесеш една бележка до за да ползваш после електронната услуга, всъщност, нали, абсолютна комедия. Но, но тук въпросът е, а, че а, цялата тази работа трябва да се консолидира и да стане правилото, а не някакви петна и тук, тук и там някакви отделни неща, които човек да открива. А, това трябва да стане правилото. Човек трябва наистина да стигне до ситуация, в която държавата е просто един на едно приложение на... Смартфона, през което може да си цялата работа. А това от коя част на изпълнителната власт зависи да се въведе електронно си от парламента. Голяма част от работата, тази нормативната в парламента е, е свършена, между другото експерти, които са консултирали този процес и са го движили, са, са при нас и до сега. Тоест дори и до сега това, което е направено, в огромна степен се дължи на хора, които а, са в демократична България. И трябва да почне пълномерно да се, да се прилага. Просто законодателя, а, не от изпълнителната власт. Не, не. Власт. А, всъщност по-големият акцент вече е върху изпълнителната власт, която трябва да почне да ги прилага тия а, норми а, и да на практика да обещаното да става реалност. Ключовото нещо, което липсва е електронната идентификация. Uh -huh. Тоест не да, да имаме различни системи, като например електронен подпис а, или ПУК и така надатъка. А, Просто трябва да има електронна идентификация, с която вие да може да. Един ден да гласувате а, онлайн, да ползвате всички административни услуги дистанционно. Лесно, удобно администрацията абсолютно да спре да иска от вас информация, с която разполага, защото огромна част от тормоза, и мотането е, а, така се каже, до общината и ми донеси а, някаква справка от там. А, това са неща, които трябва да се интегрират като, като масиви. А, тези данни пък за, за, за работата на, на администрацията тря, трябва да станат а, прозрачни и достъпни, което не само, че създава радикално ново ниво на отчетност и, и контрол, но и създава огромни възможности за а, екосистема на бизнеси, които предлагат услуги на база на, а, на тези данни и фактически България, нашата амбиция е страната наистина постепенно да стане това, което а, е Естония. А, и и, и така да, да можем да редираме в рамките на, на Балканите, те се превърнат не, в. Беше ли голяма антиреклама за електронното а, управление? Това, което стана с НАП всъщност и с тяхната система е хакването им на НАП. Естествено. А, и не само това, но, но и това ние, естествено бяхме обвинени, че не стоим за тази работа, ако си спомняте. Така че, наистина тук става дума за, за огромен скок, който трябва да, да направи българската държава. И той се, се случи, това означава огромна промяна в средата за правене на бизнес. А, огромна промяна в начина на живот на хората. Огромна промяна в а, инвестиционната привлекателност на, на страната, в възможностите за иновативни а, бизнеси. А, и за това, именно заради това съотношение между мащаба на, на промяната и това колко бързо всъщност тя може да се, да се реализира, аз ако трябва да избираме едно нещо, бих избрал това. Слава Богу! Не ми се налага да избираме едно нещо. Ние в миналия парламент внесахме 14 законопроекта по всички големи теми, които сме идентифицирали като приоритети на първия ден. Тоест готови сме не да кажем обикновено въпроса е какво. Кое е първото нещо? Ние имаме първите 14 неща, които правим на първия ден. И, Сега и на нас много ни хареса миналия парламент по няколко причини. Първо, за първи път видяхме пълен парламент с, а, не, не 240, ама поне 190 народни представители виждахме редовно. А, това ни хареса. Второто, което ни хареса е, че всички имаха активна позиция. Да, караха се, но и всеки изказваше някаква позиция. Това обаче, което много Хора, които критикуват този парламент, казват, е да, много неща се внесеха, но май нищо не се прие, едва ли не. Те бяха 9 а, работни дни парламентарни. Да, така, вярно е. Че, да. В някакъв смисъл, слава Богу, че толкова неща не се приеха за 9 дни, тога тогава пък. А, да, ние имаме и картират, практика да. от приемане на, за една вечер да. на много неща. Ам, добре, вие доволен ли сте от това, което се случи в краткия парламент? Аз го наричам най-краткия най парламент а, то, в историята. Е, дали е, да. не знам, но... Вижте, аз гледам на него като на, на необходим етап, а, така че не би го оценявал сам по себе си. А, този парламент беше, а, така се каже, първата от една а, верига от, от политически промени, които според мен ще продължат най-малко до местните избори. Тоест, това, което виждаме, е, че се проструктурира целият политически терен. Обикновено изборите са а, разместване на столовете около масата, т.е. вие да минете от тази страна, за да от, а, от онази, но, но, като цяло компонентите са едни и същи с някакви малки а, а, промени. Сега мисля, че изобщо имаме генерален ремонт. Сменяме масата, сменяме столовете, ако използвам образа на, на вашето студио. М -м, периодично има такива, в, във всяка една демокрация има такива промени на, на, на терена, а не просто на, на разположението на участниците по него. И това нещо често пъти минава чрез бърза поредца от няколко избора, в рамките на които това, което става под повърхността, излиза на повърхността на политическата реалност, а, така да се каже, облича се в конкретика и в представителство в парламентите. Аз не мисля, че този парламент ще бъде в този смисъл. А, а, окончателни от гледна точка на новата структура на политическото пространство. А, а когато в един момент структурата на парламента и, и, структурата на обществените настроения се размине твърде много, това води до криза, която пък сменя парламента обикновено. Така работи демокрацията и то това е смисъл на демокрацията. Защото ако няма къде тази енергия бързо да се превърне в властова в това структура се натрупват напрежения, които избиват обикновено в кръвови революции. И така хората са открили защо е добре да има избори периодично. Ами при нас Дате, че а... време са помирни. Богу, Да. А слава Богу, то това е все пак е степента, в която българската демокрация все пак работи. А със нали, всичките неудовлетворения, които можем да имаме относно не, но все пак не сме една демократична страна, макар и с много а, така непълноценна и незряла и неконсолидирана демокрация. Та мисълта ми, е, че този парламент, за да го оценяваме, трябва да го погледнем именно в тази перспектива. Не просто да кажеме сега тези 9 дни. Успяхте ли вие да, да приемете всичко, което и трябваше да бъде прието? Естествено, че не успяхме. А, но те бяха много важен етап от тази трансформация. Видя се, кой, кой как, какъв капацитет има, какъв стил на поведение има. Видя се, че хората. Много беше важен възможността на хората да осъзнаят, че наистина се сменя властта в България. Бойко Борисов приключи. Трябва да ви кажа, че има още хора, които не са разбрали тази работа. Част от тях са в от малките села в, в, в а, а, така се каже, а, по. по а, опитвам се да намеря. Не приротивен. Ми, където трудно се стига с кола, елето се трудно се стига с кола, а, да с с, с, с кола, а тези места са най-истинските, в смисъл. Не беше въпрос на лицемерие търсенето ми на, на, на думата, а част от тях са в телевизионните студия и ам, в властовите структури продължават да има ни хора, които да не, да не се разберат, че Бойко Борисов приключи да се опитват да някакси да нацелят как да му отсъгонят гръба. Ами мен а... ме че от тяхната група никой не ни дойде така и е, на гости. И всъщност не сме чули пък тяхната позиция, защото също ми е интересно. И трябва да се да, да, защитят да, да, хората естествен. и да кажат и Ваша тяхната позиция. Да а, ами а, но, трудно е. Ние караме Томислав на дебат за електронното управление. Извинявам се, уважаеми господин Томислав Дончев, той няколко пъти много. Ние го каним на дебат за електронното управление, той се цупи, че го, се обръщам към него с по-малко име. И затова вече го наречим, господин Томислав Дончев. Но ако случайно ни слуша, да повторя, че чакаме да излезе на дебат и да обясни как... Ако кака... ще го модерираме, готов сме напълно безпристрастни. Значи, модератор намерихме. Защото за, за по изчисления на журналисти 2 милиарда бяха похарчени за електронно управление. А с изключение на някакви такива добре скрити изненади и тук и там, а, всъщност консолидирано преминаване на българската администрация в друго състояние няма и а това е нещо много важно. При нас обикновените хора е много трудно като ни се казват числа, защото не знаем кое е много за Айде, сега за това ми звучи много. Ама пък Два да не знам, може и да, да не е много за такова. Е, нещо. Както казва Гогата Ганев, милиардите не са това, което бяха. Явно. <сълх> <Yeah, yeah. сълх> <сълх> um, също и по, при магистралите, отново, 1,5, 5 милиарда, не знам. И, и ние, обикновените хора, си казваме, вау, това са много пари. От друга страна, като си помисля, че това нещо не е построено за не знам колко години, значи пък не са чак толкова много пари, че да бъде свършена работата. А, тъй, че тези абсолютни стойности на нас нищо не ни говорят, освен да ни така впечатляват е, да. като обикновен граждан. А, това, това е така. Хората, когато става дума за такива мащаби астрономически, а, трудно някак си могат да се асоциират. То затова, между другото, тази снимка с а, шкафчета, с пачките и с златото, предизвика такъв а, шок. Човек би казал, след всички милиарди, които се изприказваха, че са откраднати... Това, едно шкафче е имало... с пари. Там 2 милиона евро, голям прасна и. Обаче наистина настимка говори колкото хиляди думи. Ами а сега, като за, накарахте а, закарахте на там да. темата да видим сега какво пък стана с тези компромати всички, които се бяха есипали. То, не бяха само тези шкафчета, и а, една от вашите големи акции беше акцията в Росенец. Всъщност за мен беше голяма изненада, че именно това нещо се превърна в. Капката, която преля чашата, защото за мен това е нещо странично, което мен лично не ме интересува толкова много, колкото дали невинен човек отива в затвора, дали а, на някой са му взели бизнеса и тези неща уж са по-важни. Защо това нещо толкова много... Ам, Предизвика хората да излязат и да. Това ли беше? Вие така ли го виждате, че е било толкова важно в а, стартирането на протестите? А, разбира се, и влизането в офиса на, на, а, на президента също беше голямо нещо. Не знам кое е точно на кони възните. Мисля, то не, не е толкова това важното. Няма никакво съмнение, че обществената реакция на едното и на другото беше много мащабна. <сък> Няма никакво съмнение, че тази реакция така се каже, освободи енергия, която се беше натрупвала а, с много години. Тоест .е. не, не е просто нещо само, само по себе си, а, както вие казахте, изкрата или капката. А, но, що се отнася до, до темата Росенец, към която ние сега, така се каже, аз не бих казал, се връщаме, но ще направим поредица от лайфове, с които ще отчетем какво сме свършили по, по нея. А, аз мисля, че не е изненадващо, че тя имаше такъв а, ефект. Защото тук става дума не просто за поредната дълавера. Значи незаконни строежи в България ма, дал Господ, за съжаление. А, корумпирани хора дал Господ, пак за съжаление. Обаче Доган в точно Росенец, цялата тази специфична ситуация, по някакъв начин а, изглежда, хората го усетиха като най- а, дистилираната чистата а, есенция на, на това състояние, в което има едни хора, за които закона просто не въжи. Ами него Защото там няма нищо законно, разбирате. Специално То е по него Това по всички... по поразително постижение. Аз продължавам да се чудя да как е възможно все пак. Нито е, значи, бунгалото е незаконно. А, двореца или там вилата е незаконна, пък а, подпорната стана е незаконна, пък яхтеното пристанище е незаконно, плажа е незаконно, завзет път е незаконно. Добре, а, но всички, които познавам, които го познават, не познават лично ми, а които са имали някакъв допир с него, казват, това е един много интелигентен човек, това е много. И аз си казвам, добре, един много той, интелигентен, човек, в... грешки, беше, а, интелигентен човек, защо прави такива грешки? Елементарни. Не, това не е грешка. Имал си пари, ми купи си законно. Не. Сега това едва ли струвах толкова по-ефтино, отколкото е, е, законно тука, да го е, беше. Тук вече е, а, така се каже, метафизиката на, на властта. А, да, да можеш да пребиваваш в състояние над закона. Целият ти статут да бъде над закона. Е много повече, отколкото да си купиш нещо. Това е и, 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 това е една а, извратена престрастеност към наркотика на властта, каквато само хора, които много дълго време са, са боравили безконтролно с власт, развиват поквара. То, това всъщност е символ, извинявайте, превода на корупция а, на български е поквара или развала. Тази развала, тази поквара, а, когато ти искаш да през цялото време да консумираш властта в чист вид, като кокаин, който най-рафиниран, който а, шмъркаш, а, това виждаме ние в, в този статут. Това не е въпрос на немърливост, не е въпрос на липса на, на добри адвокати, които да ти свършат работата и да ти оформят а, папирките. Това е въпрос да, да, да демонстрираш през цялото време, че ти си над закона, левитираш, грубо казано, над. А, иначе всички останали ни се налагат да треперушкаме, да, ах, 16 да си вземеш, винаги трябва, като стоиш нещо. Тогава няма нужда от това. И, и това е. Аз за това го наричам почетен председател на зад колисието. И, и всички останали, които са част от, ам, от тази паралелна власт, докато той може да пребива в това състояние, те знаят, че и за тях има възможност да се ползват от режима на безнаказаност. Тоест, едни има, които закона въжи за тях. А, представете си, има и хора, които трябва да спазват от закона за движение по пътищата и други, които могат да си карат на срещното. Това е като синята лампа. Защо толкова много хора искат да имат синя лампа. Защото ти позволява да изключваш закона. И това за един, за един, за един тип хора се превръща в едно перверзно удоволствие, много по-голямо, отколкото просто да, да отидеш и си купиш нещо с пари. В някакъв смисъл парите са ерзаца. То, те са по, а, така се каже, плебейската форма на, на това ти да имаш пряката възможност да се ползваш от тези неща, без дори да се налага да плащаш за тях. А как се опазва човек от Той това? Затова, например, Дуган със сигурност има достатъчно пари, за да се, за се, за се охранява самостоятелно и ПСК. Но си бяха създали основание да бъдат охранявани от НСО, защото това е държавата. Как се и опазва те, един политик? В един момент, от това в който нещо? дойде офицер от НСО да ти носи кафенцето и ти му кажеш за хръщицата, те знаеха, че ги обслужва държавата. Република как България. Как се опазва един политик да не се превърне, да не забрави за, за тези неща, да не се опаяни от властта? Дори Слави Трифонов в неговото предаване много често цитира властта корумпира, а абсолютната власт, власт корумпира абсолютно. абсолютно. Как се опазва Няма един политик как от това нещо? Не се опазваш. От Ми това вие как нещо, ще се опазвате сега? Какво нещо, правите което в се нарича в мандати. Има нещо, което се нарича системи за отчетност. Има едни неща, които се наричат разделение на властите. Всичко това е резултат от една много дълга еволюция на, на републиканските демократичните режими, а, в рамките на които, а, например, ако погледнете историята на Венецианската република, която всъщност е идеята за разделение на властите, когато е разработвана, а, за да я видиме в чист вид в Американската конституция, те гледат опита на Венецианската а, република. Историята на Венецианската република е една безкрайна история от, от хора, които а, стига до ситуация на оливане на с, с власт и след това трябва да се коригират нещата. Та има един, между другото, е една много интересна процедура, нарича се дефенестрация. Изхвърлен от прозореца на самозабравилите се а, властници. За да не се стига до дефенестрация, т.е. да нахуе народа и да те на да изхвърли през джама, и може да се окаже доста височко. Ам, трябва да се разделят властите, трябва да има мандати и трябва да има власт, която да възпира твоята власт. Тоест, всяко нещо, което аз направя на моята, тук преместа моята бутилка, вие трябва да го виждате и да можете да а, контролирате това нещо. Или както и при раздаването на карти. Нали? Никога един не го прави. Единият цепи, другия раздава. Нали? Така. Това са много прости механизми, които да ограничават степента, в която а, един човек може да концентрира безконтролна ваза в себе си за неограничено време. Ограничение по време, ограничение в обем, а, винаги присъствие на някой друг в стаята, а, прозрачност и затова електронното управление включително е толкова важно. А, и въпреки това, моралният риск е много голям. Ами сега, вие как ще а, гарантирате това разделение на властите? Защото говорим за едно сливане на властите, което се е случило през последните години. И доколкото разбирам, при вас ще бъде много голям приоритет да, да отново да въведете mm -hmm. разделението на mm -hmm. властите ефективно, не само mm -hmm. на хартия. Mm -hmm. а, гледах ви вашето интервю пред Светанка Ризова. Тя няколко пъти каза, че. Ам, и Гешев е несменяем. Няма как а, да, сме, да бъде сменен. Вие казахте, ние ще опорстваме, докато не подаде сам оставка. А В противен случай, ако той пък реши, ще трябва ли да изчакаме тези, колко 6 години или му остават, още или 5 години? 5, 5 години, а, много време. Еми, вижте, аз съм загрижен за Гешев а, и не искам да се стига от дефенестрация, защото нещата не, не, обществената нетърпимост е огромна. И тя се трупа а пък кабинета му на петия етаж съдебната палата. И за това ще се погрижим а, чрез промяна в Конституция, за да му прекратим мандата. И кротко, пред 20 аври, разбира се, това зависи от а, Независимия български съд, който ще се произнесе за това нещо. Но а, условията в затворите са лоши. Аз знам, че много хора се председят от това, но имаме предвид, а, примерно, има едно. Един затвор, затворническо общежитие в Родопите, гледат крави по цял ден са на, на чиз въздух, няма страшно, и това е за бойко Борисов от нас. Да не се предстанят толкова. А, сега, само на, на така, се каже, пол, полуиронично го, го казвам всичко това. А, да, налага се, при положение, че са блокирани нормалните механизми за отчетност. И чувството за приличие, очевидно, абсолютно ампутирано, се налага да се промени конституцията, с която да се прекрати този Това дър. бързо ли ще стане? Промяна на конституцията? Е, не, то няма да стане бързо. А, ще отнеме няколко месеца, ще отнеме доста политически. Няколко месеца а... само смятате? Такава е процедурата. А, ще отнеме политически капитал съществен, защото ще се налага да се конструира голямо мнозинство. В това мнозинство ще трябва да влезат политически представители от най-различни партии, а, народни представители от най-различни партии, но така или иначе, ние сме решени да го, да го направим, защото това са моментите, в които в една демокрация се прокарва линия в пясък. Тоест, а, а, трябва да стане ясно, че има граница. Трябва да стане ясно, че не можеш да си позволяваш да, да, да прекаляваш. И, и всички след това а, си правят изводи, че все пак а, има дървен Господ, както каше. Баща ми. Сега... Така че а, това е много, много важно и затова сме решени, решени да го направим. Но естествено, въпросът изобщо не опира само до смяната на един човек. Нека да не, ам, да не се оставя с това впечатление. А, имаме предвид а, дълбока системна промяна, която да модернизира Българската прокуратура, да я направи ефективна. Най-важното, безпестрастна. Т.е. да сме сигурни, че тя ще разследва с еднаква една решителност. Всички. Защото вие преди малко в разговора казахте толкова много компромати, с които нищо не се случи. Нали така? Ами, ами то, всеки наш фен показва това нещо. Не, не, не. Че... То е обективна реалност, просто защото те не бяха разследвани. Не бяха разследвани двете каки, не беше разследван Мишо Бирата. А, записите ти си го не бяха разследвани, просто не бяха разследвани. Не, не, беше, не беше разследван Цумгейт, не беше разследен Богартабак, не беше разследван всичко свързано с Росенец.. А, не бяха разследвани снимките с а, пачките и кюлчета, не бяха разследвани записите, в които Борисов разговаря с Валентин Василевич и други хора, и така нататък. Нищо от това не беше разследвано. Аз имам две големи притеснения. Едното е, че хора, които правят нередни неща, остават безнаказани. Но другото ми голямо притеснение е да не бъдат наказани хора, които не са правили нищо нередно. Всъщност... Това, е, това са част от основните наши права и свободи. Mm -hmm. И за мен е изключително важно по някакъв начин някой да ни гарантира тези права и свободи. Сега ние сме една малка компания нали, с малък бизнес. Говорим си някакви неща. Ето, вие идвате, казвате неща, които са притеснителни, особено преди една-две години. Биха били много притеснителни тук от нашия ефир да ги излъчваме. И, и аз си мисля, доколко мога да съм спокоен, че ако ние нищо нередно. Не правим, никой няма да има възможност да ни репресира, да ни турмози или а, каквото и да било там. И това е целта за да на занятието. Може ли да кажем, че в момента вече сме в такъв не. период или все още. Съжаление, не можем да го кажем. Защото истината е, че за да сте в такова едно състояние, ам, вие трябва да имате първо политическа система, която наистина да е много чувствителна По отношение на, на всяк, всяка незаконна намеса, натиск върху, особено когато става дума за, за журналисти, в широк смисъл на, на, на думата. А, освен това, трябва да има една цяла поредца от а, а, институции, които да си вършат работата добре и да можем да имаме доверие в тях. Прокуратурата съда, да. За да можете вие, ако някой, например, ви заплаши или ви окаже натиск по някакъв начин или по друг начин ви. Опитайте да ви запуши устата, да може да се обърнете към, към тези институции, да имате доверието, че те ще застанат на, на ваша страна, ако правото на ваша страна, разбира се. И за това а, толкова а, аз съм фиксиран и ние сме фиксирани върху върховенството на закона. Не върху възмездието, не върху вендетата, а върху върховенството на закона. Но народа пък иска вендета и възмездие. Това, което и, обикновено и е човек иска. Народа, а, защото без това не може да има извод, че трябва да се държим добре и да не крадем. Тези неща се научават понякога с. А, някой трябва да бъде шамаросан. Но, но, но наша е грижата като политици да се погрижим това да стане при условията на изискването за справедлив процес. Аз за това, например, а, толкова искам да затвориме специализирани съд и прокуратура. Всъщност има друга лойка. Просто да ги, така се каже, вземем тези инструменти, които са ефективни в своята репресивност. И само да ги обърнеме. До сега бяха обърнати срещу едни, сега да ги обърнем срещу други. Бум! Бойко Борисов е арестуван. И като го вкараме в специализирания съд, там а, те са дресирани да а, постановяват а, ареста. И Бойко Борисов може да седи в ареста две години без да бъде осъден, а това обикновено стига на всеки човек, за да бъде доста тежко причупен психически. А, а може в този период изобщо даже... и... и, тази, и това и звучи много... Да страшно и а, за обикновение и за невинния човек също. Ама вижте, то си е страшно и, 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 и наистина е страшно за всякакви хора, защото не се прилага само спрямо политически лица и известни лица. В крайна сметка, преди 8-те джуджета, кой знаеше кой е Затанов, някакъв бизнесмен, а, който имал асансьорен завод, смисъл съвсем такава, как да кажа, фигура, банална, да речем. А, така че, когато в една страна се създадат такива механизми и почнат да, да в, в тях, в тези институции да има хора, които а, имат криминален начин на мислене и, и са възпитани в а, безпредел, както казват руснаците, а, това, това е риско за, за много хора. По, по веригата, не само за, за най-видимите. И точно за това за мен е толкова важно да ги затворим тези институции, защото тогава ликвидираме самата възможност някой да злоупотребява с, с толкова много репресивна власт, концентрирана. Не в полза на нали други. В някакъв смисъл а, сега това, а, тази наша идея, а, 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 парадоксално, е в услуга на тези, които най-много са срещу нея, от герб хората. Защото се седят сега и викат, а вие обслужвате мафията, а, само че те са следващите в а, логиката на, на процеса, ако продължите да злоупотребата с тези институции, те просто след това ще се насочат срещу, срещу тях. И, и между другото в частни разговори те много добре го знаят това, като им казвам хора, вие всъщност давате ли си сметка какво правите? Само че те са заложници на Бойко в който се надява, че опазвайки този ресурс, а, пазейки империята на, на, Гешев и на Доган, те ще му гарантират пък на него, а, че няма да влезе в затвора. Ами да, обаче вече смятам, че никой не може да спи спокойно, който нещо е правил, защото виждаме пък и някои лица, които, ето и Съединените щати. Всъщност пак чакаме отвън нещо да се случи. Да. Случи се отвън. А за съжаление, за мое съжаление, защото аз съм човек, който вярва пък в Европейския съюз, само нещо не го виждам да върши толкова добра работа Европейския съюз. Ам, виждаме един опит в Европа също да бъде създадена прокуратура, която не знам колко години ще я отнеме, докато нещо започне да върши, но виждаме някакви процеси в тази насока. А, дай Боже, по-скоро да стане, да може някой да ни пляска през ръцете, но... Ам, според вас, отвън, можем ли също адекватно да чакаме? Сега много хора, които са противници на това външната намеса в българските дела, пък ще ме контрират и ще кажат, а, а, не, не може никой да ни пипа. Но Виждате ли някакво добър начин на взаимодействие между български и европейски институции в бъдеще, които да гарантират по някакъв начин, че не влизат повече такива а, лица, които, както вие казвате сега аз не ги знам дали наистина са корумпирани лицата, но има ли начин Европейския съюз да ни помогне при подбора на такива лица и при създаване на. на Цялата инфраструктура на, на съдебната система. Ам, сега, аз твърдо вярвам в това, че ние трябва да свършим работата. Сами. Сами. Първо, защото това е единственото здравословно нещо. Ситуацията, в която ние през цялото време чакаме някой, седиме на ролов мост с една питка и сол, чакаме някой да ни а, освободи, освен че е дълбоко унизителна, а, просто не работи това. И а, просто, ако искаме да, да имаме българска държава и да сме независим държавотворен народ, трябва да си изградим институциите. А, ние в момента сме в една безумна ситуация. Ние подлежим на три мониторинга в рамките на европейската, а, европейските институции. Три мониторинга за правосъдието. Ние не можем да излъчим представители в европейската прокуратура, да си запълним квотата. Нашите заповеди и международни заповеди за арест не се прилагат. А, чуждите съдилища не екскъ... от Европа не екстрадират хора в... към България, както е нормално. Не се изпълняват поръчки за а, правно сътрудничество. Де-факто, правосъдният суверенитет на България не се признава. А правосъдният суверенитет, това, това едно общество, неговите съдебни институции да се произнасят по прилагането на закона. На негова територия е фундамента на държавността. Тоест българска държавност е, е на трупчета. Това е потрясаващо за мен е като български политик, който има амбицията България да, да бъде страна, която да се ползва с уважение и навътре и навън. Наистина, е потрясаващо това. А, и, и то е измерително това, че в крайна сметка, след като има три мониторинга, три цели мониторинг, и те не работят явно, че <laughs> трябва да се мисва работа. Това е всъщност и, и горчивия. Да, горчивия а, извод от моето министерство. Аз не съм, когато решавах да ставам министър, и особено когато Бойко Борисов ми предложи да остана в неговия кабинет, не съм имал нито за миг иллюзията, че Бойко Борисов иска да прави реформи. Не, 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 моята история не е на някой. Аз му повярвах и се разочаровах. Ами с каква нагласа а, а, нищо Влязах като човек, който влиза за да прави хубавата бърска дума Disruption. Uh, да се опитам отвътре uh, да правя това, за което съм, се, съм натискал отвън. Защото аз преди това седях uh, години наред като експерти и се опитвах различни министри на правосъдието да ги принуждавам да правят някакви неща. Когато ме поканиха, аз да хвана писалката, която подписва, а, uh, някак си бях задължен да го направя. Освен това исках да видя все пак, ако отвътре има някой, който дига топката на европейските институции. И работи с тях. Дали пък тия мониторинги и всякакви други инструменти няма да почнат да действат по-ефективно? Е, убедих се, че не става така. Убедих се, че ние трябва да си да решим проблема и затова, подавайки оставката, знаех, че трябва да влеза в политиката. А Европа това знае ли е начина... какво се случва тук? При нас? Разбира се, че знае. Защото много хора си мислят, че Европа са бълъци, които нямат представа какво става Принципно, в принцип реалния свят. Това е в някакъв смисъл. А... не са бълъци, напълно са наясно. Част от тях им време, друга част от тях смятат, че България на това е способна. Какво да очакваш? Една така някаква Това е много тъжно в такъв там... случай. Да, не е секси. А, и затова кам: вижте, ние трябва да си хванеме държавата в ръце и да си оправим. А, в това отношение имам някакси железна решимост. А, каквото мога да направя за това. Просто защото иначе адски срам. А много мраза да ме срам. Това с магнитски, примерно, неща, които срам. децата на площадката Абсолютен си ги разказват. Срам е това. Вие разбирате ли, ние сме съюзници на Америка. Не дали си спомняте, когато влизахме в, в НАТО, no. имаше ни покати и София, едно голямо куче, едно малко куче. И седим един гордо до Америка и споделяме общата система за сигурност. Ама така е споделяме, че на тях им се налага да, да прилагат средство, което, така се каже, е създадено за конфронтация с режима на Путин спрямо своя съюзник, защото очевидно всички други средства, начини на комуникация, нормални, между институциите на работят, им се налага да преминат към такава и това е интервенция в нашия, а, така да се каже, суверен правов, а, суверенна прав, прав, правна сфера. Те, те, те интервенират при нас, защото не, не е от добри чувства. Америка е прагматична империя, няма какво да се лъжим Тя не е някаква благотворителна институция. А, а защото разбират, че това, което се случва на наш терен, представлява а, в някакъв смисъл заплаха и за тяхната национална сигурност, бидейки част от споделената обща система за, за сигурност. Ми, това е потресаващ, потресаващ срам. Ние, за това ви казвам, ние трябва да си оправиме бакеите тук. И това е моята голяма политическа кауза. Ами, достатъчно възмездие ли е сега за обикновения човек, това, което се случи с наказаните от а, магнитски лица, защото ли лъка, едно, да? време, едно време по, ам, в Древна Гърция едно от най-лошите наказания е да бъдеш изхвърлен от града Полис, нали? да трябва да си търсиш ново място за обитание. Абе да ви кажа, ако заграждаш, е било по лошечко но аз а... ами съм гледал как винаги някой, който много-много е сгафил, прокуждат го от, да. а, от града Сега, Полис. Аз не, не призовам никой да му се отрязва главата. <съща> Дали, а, вижте, а, а, сигурно е дискомфортно за тия хора да знаят, че големи орел а, ги гледа лошо. Сигурно е кофти, а, така, определени ограничения, дори трудно за предсказване финансовите им транзакции да се случват. Но аз не мисля, че това може да удовлетворя някой в България. Защото това не е правосъдие. Това е а, екстремно действие на, на Америка, която, така да се каже, е разработил инструментариум там, където нейното правосъдие а, и другите средства за защита на нейните национални интереси не действат, а, да прилага такъв тип а, санкции. Само, че а, за да може България да знае, че е преминала от състояние на безправие към състояние, в което РД е приложен, закон е приложен, има правова хармония установена. Ние трябва да минем, тези хора трябва да минат, тези казуси трябва да минат през съд. Тоест, .е. съд трябва да е не независим. И тогава единствено можем да сме сигурни, че сме продължили напред. а не циклиме в същия този кръг, защото ако просто някой, а, така се каже, хаоса, някой друг на улицата, вземе правото от свои ръце, ако някой бъде а, подложен на репресии, това не произвежда право. Това не произвежда усещане за, за ред. Колкото и да на някакво ниво да е удовлетворяващо и да някакси си казваме така му се пада. Да но, но лесно е да се тези емоции да се а, да се поддаваме на техно, Но истината че ако искаме наистина да имаме система в която сме сигурни че се носи отговорност е че има ред а, и, и закон и че а, се прилагате а, трябва да си, имаме волята и усилието всичко това да мине през правосъдието. И това правосъдие трябва да го направим наистина да прилича на правосъдието. Господин Гешев може да каже, ето, вижте, една част от лицата ние бяхме започнали вече значи, да... Значи, ето, това е много а, особено. Не може част. В момента, в който е а, въпрос на избирателност, вие не ми харесвате и затова аз вас ви емвам, а другия ми харесва и, и аз всъщност ви действам в, а, в негова полза. Uh, колкото и да е лош човека, който да са а, да нали, uh, това всъщност не е правосъди. И сега, примерно, понеже най-вероятно, в... вие влизайки в ролята на Гешев бихте дали примера с uh, Бошков, никакви симпатии нямам към Бошков. Никакви симпатии нямам към хора, които uh, uh, корумпираха българското общество с uh, uh, хазарт по този брутален начин. А, но, но, но Бошков беше емнат, когато се скара с, с Борисов и, и Пеевски и беше емнат само до степента, в която тях това го интересува, когато той излезе и каза, че ме дава подкопи, това не беше разследвано. Прокуратурата изведнъж не се заинтересува от това нещо. Тя направи, а, помните ли, телефон специален имаше за сигнали, за... Жени, които да се оплачат, че са били обект на някакво насилие от страна на, на Гешев, на която Гешев, ам, така се каже, даде сигнал, даже и нарисува, извинявам се, не Гешев, а ам, нарисува схема за това как е давал подкопи, която, между другото, съответстваше, ще... т.е. имаше много косвени факти, които а, я правиха достойна за, поне на, на първо ниво, за, за доверие. Ам, те абсолютно отказаха да се занимават с, с това нещо. Тази избирателност е това, което всъщност, вместо да установява ред, създава още по-голямо чувство за безредие и за безправие Много за хората, когато пита. държавата е инструмент на, на безредието, на избирателното правосъдие, то не е правосъдие. Много хора питат сега в момента магнитски, като дойдоха санкциите, не е ли също и това е избирателно, защото всеки казва, е щатите са си го знаели това Аз, много отдавна. Аз казах, си това знаеш. не е правосъдие, това е цяло политическо действие. Mm -hmm. Само, че Съединените щати, когато става дума за национална сигурност, междуто и е във всяка национална система, терен на националната сигурност е, е терен на действие по осмотрение. Преценяваш кога колко сила да, да приложиш. Да. Това е голямата разлика между режимите а, на, на, примерно, правото на водене на война е различно от правото, което се прилага в, в, мирни, в мирна ситуация. А, и, и това е, а, затова го наричаме интервенция. Изцяло осмотрително те не, те не ги, в смисъл, дори нямат задължение да дават доказателства. Дори да, да, да споделят с нас на база на на, Какви материали и каква фактолога са направили тия преценки. Това е цяло едностранно действие. Те се държат към България като към а, някаква част от обратната страна на Луната, на която няма никакъв проблем да. Малко ми звучи нещо. като към някакъв а, голям. И аз не ги критикувам. Да. Америка е империя, която се защитава интересите. На мен ми иска и България да може да защитава по този начин ефективно интересите. А, и това ми е политическата кауза. А, и смятам, че това нещо ще се случи в съюз с, с Америка, като част от, от НАТО. Нека никога не ме разбира погрешно. Просто аз знам, че ако искаме на наша територия да имаме суверенен ред, правов, европейски демократичен, ние трябва да се погрежим за това. Да, това изисква усилия и от граждани, и от политици, и от бизнеса, и от медиите, изисква генерационни усилия, изисква постоянни усилия. Не, не, не е достатъчно веднъж в живота си да гласуваш и да кажеш, ма то не стана. Не цъфна демокрацията и не се установи пълна справедливост. Това е ежедневен труд. Ежедневно се брани Демокрацията е, ежедневно се е уре на нивата на свободата. Виждате ли подкрепа във вижданията си? Айде да се насочим вече към следващия парламент. Идва, той да. идва съвсем скоро. Виждате ли споделяне на ценностите и на нещата, които поставяте като приоритети в тези групи, които, общо, взето обикновения човек като мен. Ви вижда като някакво триединство. Нали? Вие има такъв народ и изправи се мутри вън срещу останалите парламентарни групи, които може да са три, може да са четири, може, а може, може ли пет да са другите? Общо. Всичко основ. може. Да, може и пет групи да има, всъщност, а, так, а, освен вашите три. Така че а, виждате ли някакъв естествен партньор в тези три групи? Изправи се, а, има такъв народ и вашата парламентарна група. Споделяте ли ценностите си? така както Аз не знам. Виждам са ценностите на господин Трифонов, ага. защото не съм възможно да разговарям с него. И, и той не. Така се каже, много много не разговаря с, с обществото. А, и трябва да кажа едно нещо базово. И то е, че ние сме република. Републиката означава публичност на упражняването на властта публичност на политическата дейност. А, и до тук ще спра, защото а, аз не съм съгласен с това пакетиране. Има доста разлики между нас, от всякакво естество, Но в името на това да има перспектива да ние да седнем и прагматично и професионално да, да опитаме да а, осигурим управление на тази страна. И да осигурим това управление да, да бъде а, реформаторско и трансформационно. А, аз а, така, си спестявам много неща, които иначе не бих а, казал. А, но го казвам, защото то не е безкрайно. А, ние ще браним обаче републиката. Ще браним парламентарната република. Това за нас е фундаментална ценност. Ще браним, браним разделението на властите. Ще браним и ще настояваме за реформа на, на, на правосъдието. Ще браним и ще настояваме Министерски съвет да бъде починен на парламента. Ще браним и ще настояваме решенията да се взимат в парламента. И а, ако някой е решил да бъде лидер извън парламента, това е негово същено човешко право. Обаче това създава проблем за, за а, процеса, който трябва да се случва в парламента. Защото ако през цялото време в парламента някой трябва да тича някъде и да пита, а, и, и а, така се каже, всички трябва, да цялата страна да чака това, това не е здравословно. Аз приемам а, правото на да има такъв народ и на господин Трифонов да се изградат политическия механизъм а, на взимане на решения, на, на реализиране на определени политически действия по начин, по който те преценят и по начин, по който техните избиратели им, в, така да се каже, с гласа си валидират. Но искам да кажа, че ние ще настояваме решенията да се взимат а, институционално в рамките на парламентарната република, няма да позволяваме парламента отново да бъде ерозиран. Това е много важно. Парламента е институция, която е лесно да, да критикуваш, да усмиваш, да си недоволен от нея, да си отечен от нея, а, пак крещяха нещо и така, и, така, и така. Но, мисля, че разбрахме това, дето ме питате за обикновените хора, и аз съм обикновен човек, мисля, че всички разбрахме, че е по-добре да имаме такъв един чорлов парламент жив, обаче, който наистина там вътре се случва спора, отколкото да има един гумен печат, който само Караянчева да, така да се каже, с него и да а, гимнастическо дружество, което да гласува и всичко да, да минава. Искаме жив парламент, в който да се концентрира а, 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 народния суверенитет. Ами не ми звучи много сплутена тази ситуация, не, което. И няма да, няма да лъжа никога а, а, тази оптика, че ние сме пакетирани и сме. Как се зазвиква? Не раз, не разчленим от трио, не е здравословно, не е смислена, ние имаме съществени разлики. А, Можем ли но, да мислим за трети не, не търсете, не, не, Това не означава, че ние с лекота ще преминем в някакъв конфронтационен режим. Uh -huh. а, аз съм професионалист, ние от Демократична България сме професионалисти в политиката. И затова, между другото, не заиграваме много с тези неща. А, гражданите да дойдат. Uh -huh. Много е хубаво това. Много е хубаво това, но трябва и професионализъм. И, и, и от тази гледна точка, ние слагаме акцент върху професионалното а, водене на, на политическата работа. И именно като професионалисти, ние, а, а, ще, а, ние предлагаме да сме съгласни, че не сме съгласни по някакви неща. Както казват англичаните, да отчитаме разликите си, но с професионално това изобщо е, не ни пречи там, където има общи приоритети и общи отговорности да осигурим управление на тази страна, да си вършим работата. С уважение, респект с професионализъм, но и с а, достатъчно откровеност с а, към обществото за, за различите, които имаме помежду си. А питате ме дали ще има трети избори. И тя ще а, бъде много сложна ситуация, защото трети избори ще има минимум за президент сега, а, но какво става ако Годината е феноменална. Вижте, а, аз лично не очаквам да има парламентарни избори преди следващата пролет. А, не защото, например, ние имаме някаква висока степен на подготвеност на някакво общо управление, нищо подобно, а, а защото смятам, че всъщност а, никой от участниците в политическия живот няма да има интерес да предизвика или да отиде на, на следващите избори. По поредец от а, факти. А, ако ние първо а, отидем на следващите избори, този, който е, така се каже, виновен за това, който поема отговорността за това нещо, ще се самоубие. Едно е да предизвикаш още не избори в рамките на една турбулентна година на пролет. Пролета в България е сезон на лекомислието. Идва лятото и така нататък. Друго е есента. Есента българина се замисля дълбоко над дълбоките фундаментални съдбовни въпроси на и житието, какво му е и като се замисли? И зелето ще стане и такива едни <laughs> неща. Ще го се, разбира се. Но, но това е момента, в който хората е нормално, не само Българина, на, са в един малко по-отговорен режим. Ам, първо. Второ, ам, никой няма да иска, включително Радев, да се смесват президентски и парламентарни избори, защото никой няма да знае хората за какво ще излязат да гласуват. Ам, трето, ако пък а, минат президентските избори, влизаме вече наистина в мрачните подмори на, зимят, на зимата и да Правиш трети парламентарни избори в рамките на 12 месеца и да питаш а, пак уважаеми избирател, докато той се чуди, сметката за парната, колко ще е голяма, а, да те избира, пак не е добра идея. И за това смятам, че а, всъщност най-вероятно е, ако изобщо има висока степен на настабилност, същи парламента така ще има, включително заради разликите, а, между нас и колегите от има такъв народ и изправи се мутриван. и разликите вътре при тях, да не ги, да не ги подценяваме, особено при колегите от изправи се мутриван. това ще бъде доста нестабилна конфигурация, но, но смятам, че най-ранният етап, в който някой ще има интерес тази нестабилност да я превърне в а, разпускане на парламента. Ще бъде проблема. Бяхте ли готов с кабинет предния път, защото тогава президента не ви връчи мандат, но вие вече трябва да сте си нахвърлили коалицията. Трябва да сте знаели? Сега, какво вижте, да съм готов с кабинет означава да имам списък по ресори и да съм говорил с хората и те да са си говорили с заместник министрите. И... За, не... за мен е това е много интересен а... процес, как се реди един... Как един, а, една коалиция или партия. Въобще, това за мен трябва години да го мисля, <съкълзо> за да съм сигурен а в А, Аз за това <сълзо> говоря за професионализъм. Защото тези неща наистина, а, за да се случат бързо и, и да дадат добър резултат и да сработат изисква определен професионален опит. А, и, и, и той не е за пренебрегване. Много хора в България си мислят, че нали, аз съм добър а, инженер, значи разбирам от политика. Не е така. Аз също имах определени иллюзии. Също почнах като гражданин, който му се налага да се захване с политиката. И се наложи по труден начин да, да се професионализирам. И съм изпълнен с уважение и респект към сериозността на това занятие като по -по -по професия. При цялото ми разбиране, че то не може да продължава твърде дълго, защото почва да става риско. А, по причините, които обсъждахме малко по-рано. Така че ние в този смисъл не сме били готови с -със кабинет, но понеже демократична България наистина се състои от професионални политици. Имаме много граждани и през цялото време привличаме граждани, ако дори между листите преди, за четвъртия април и листите сега, ще видите колко много граждански фигури привлекахме. Тоест, .е. ние не, не допускаме капсулация. Това за мен е много важно. Но, но има винаги едно ядро от хора, които имат професионален опит, са способни да осигурят екипна игра и, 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 и професионализъм, защото хората очакват това. Хората искат резултат, в крайна сметка. Искат да участват, искат шоу, искат отчетност, искат от време на време да организират линчове във Facebook срещу един или друг, който ги е подразнил, но най-накрая искат резултат и моята грижа, между другото, е насочена към, основно към а, резултат. И а, а, от тази гледна точка ние имаме много висока степен на, на така да се каже, базова готовност. Имаме едни хора, които знаят, че отговарят за тези ресори. Имаме, те постоянно са в готовност. Около тях има работни групи и екипи, които доста време са работили. Това не са. Всяка партия казва, възниква. Първото нещо, което прави е учредително събрание, след това се създава вебсайт, в сайта има форум, след това се правят работни групи, общо взето така, че форумците да а, им се каже, нали, не, ни занимавайте за себе си, идете в а, работната група и обсъждате там едни неща, след това се пише една програма и бум се явяваме на изборите. Това е рецепта за хаос. Колкото да изглежда някакви поредица стъпки, които структурират нещо. Ние а, вече три години го работим това нещо, минали сме през някои изборни цикъла и имаме много висока степен на сработване на тези групи, именно като, като отбори. А, знаем се кой какво представлява, всеки има своите силни позитиви и дребни негативи. А, <laughs> нали? и, и тези неща а, са, така се каже, висока степен на базова изходна а, готовност. А, така че ние можем с много голяма степен на сериозност и професионализъм да участваме в съставянето на правителство. Тежестта, която ще имаме в него, зависи от това как ще гласуват хората. И ми позволете да кажа, а, може, могат хората да изберат а, да гласуват за нещо, което котка в чувал, което може да е много интересно, да издава интересни звуци. От, от чувала, могат да, да гласуват за нещо, което е познато последователно, структурирано, професионално, е, включително познато със своите грешки кривици в, в миналото. Аз не, не отричам нищо от това. Но все пак, колкото, някакси ние сме имаме на гласата да, да излъчим правителство на дълбоката промяна, ще можем да го направим в степента, в която ни се гласува доверие. И то се инвестира именно в нас. Ако а, някой реши да гласува, а, да, така се каже, да рискува с нещо ново, същевно право. Разбираме аргументите за, за това. Но нека после да няма разочарование, когато се окаже, че новото нещо м не успява да, да отговори на, на всички участници. Аз смятам, че е доста вероятно да достигне до вас мандата, а, без значение първия, втория или третия. А, който ще го получи. И тук вече с повечето политици, с които си поговорихме, оставам с впечатлението, че първи, първия, първото правителство, което бъде предложено, може би ще бъде и прието след това. Има ли нещо? Ма той такова? миналия път беше така. Аз да, това да, се да, аз момента, имах в чувството, в че всички се... чакат с пръщета на бутончето и и... и. и само нарастваше бройката, защото включително някои от колегите, които за първи път бяха попаднали в парламента, намериха в мазето, къде е столовата, с ефтените кюфтета. А хубаво ли е? Знаете, аз, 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 аз сега... така и не стигнах до а, този олтар. Никой не ги яде тези ултарна... Не, не, не. Има хора да <сък> спрачат, че са ги яли. Аз просто а не обядвам. А, и особено, когато е някакси стресираща ситуацията, а, не се сещам да, да хапна. Което ми се отразява на прекрасния външен вид, разбира се, но а, така или иначе не стигнах до столовата. Но много хора стигнах. И това беше обратно пропорционално на тяхното желание парламента да се разпуска. А, <съща> тъй, е значи, че <съща> е хубаво в столовата. Мотивиращо по някакъв начин. Да. Сега, добре, на страна. А, истината беше, че наистина а, се шегувах тогава, че в момента, в който се появи, нали, защото президента връчва една папчица, в която да. се предполага, че ти състава на Министерски съвет. Да а, не сложиш да се лева само в сам и да. <laughs> и в момента, когато някой влезе в парламента с тази папчица, ще, ще да получи 100, 200 гласа, сигурно. Всички ще да го. Това да очаквахме, изберах. да. Сега обаче проблема е какво става след това. Mm -hmm. Защото това не е мнозинство. Мнозинство означава а, една бройка депутати, обединени от общ ангажимент общи цели и общо разбиране как да се постигнат тези цели. А, обща а, механика за дисциплина. Това е важно. Много е лесно да кажем всички. Ние сме свободни граждани, никой не може да ни дисциплинира. Напротив. Демокрацията и свободата е за гражданите. Който се е хвана с професионално занимание с политика, да представлява граждани, трябва да е готов на много висока степен на дисциплина. Трябва да си готов да играеш в отбор. Трябва да си готов, като вземат някакви решения, да се изпълняват. Трябва да си готов а, комуникационно да се държиш по определен начин, който е различен от това, като ти на нещо, да го излезе веднага в Фейсбук. А, това е различно. Просто защото ти представляваш хора. Не си си сам по себе си. Звучи и, ми, че и... трудно ще намерите 121 такива, които да отговарят на тези 120, условия. Не, не, не. 121 такива има в нашите листи. А, въпросът е какво ще го хората. Но, но а, и да няма а, наши 121... А, ние сме готови да бъдем конструктивни участници в такова усилие. Аз ясно казвам, то ще е нестабилно, ще е доста рошево, а, но, но и в тази рошевост и в тази нестабилност ще се раждат а, нови физиономии. Така че ще има и някакви позитиви. Въпросът е да свършим някаква работа. Но мнозинство е това. Структурирано множество от хора, а не просто случайно множество, което в един момент е. Избрал някой, който да осигури живот на парламента и след това седи и му гледа сеира, нали как се ветрее на простора. А, защото ние очакваме не просто да има правителство, а то да може да прокарва определени политики. Ами възможно За да ги прокарва, ли е този да случи... трябва да има стабилна структурирана подкрепа? А възможно ли е да се случи ето тази следна ситуация? Ам, да имате добра, добър закон, проект примерно, който. Е неморално някой да каже не против него, макар че са вътрешно против него. И по този начин да прокарвате закони, които знаете, че няма как а, морала а, не, не, не оставя възможност на а, народните представители да гласуват против този закон. Да, Има ли такава слежу, възможност а, и може ли така да, да, да не, се работи се да е с понятото морало да, в, в политиката. Да. Не защото го няма. Uh -huh. uh трябва да съм честен и да кажа, че всякакви хора съм виждал на политически терен. Уп... Така се каже, а, части от опониращи оплони... отбори, противникови отбори и така нататък, които а, а, са прилични хора. Които се опитват, а, така се каже, с някаква сериозност, нещо, решават някакви уравнения. <към> Тая ситуация, в която нали, ние казваме, след като си... някой политик, всички политици са под ножа, абсолютно бокуци, ам първо не е вярно и второ е адски опасно това, защото а, все по-малко свестни хора се ангажират с тази работа. А, просто защото морал е трудно измерим и е въпрос на лично възприятие. А, и, и, затова предпочитам да, да боравя с а, други понятия. А, аз смятам, че ние ще бъдем в много голяма степен в такава ситуация, която ви описвате. Тоест, ще има едни неща, които а, много депутати ще бъдат принудени да ги подкрепят. Без задължително техните политически сили много да са щастливи от тази работа. Просто защото общественото мнение а, го налага. По същия начин, по който Корнелия... Аз знам, че Корнелия не иска да се реформира прокуратурата. М ма, ама ужасно не иска. Ужасно не Не знам каква е причината. Не съм сигурен, че искам да знам. Да заповяда госпожа Нинова, ако иска да обясня. Да, да, за... А, но, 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 но тя беше принудена има един забележителен, между другото, момент. нали, излизат хората на хубава прокуратурата в Радев, който е нали, номинация на Социалистската партия. На хубава прокуратурата в президентството. Излизат хората на улицата. Корнелия Нинова и тя излиза, където са хората. Нали, политиците това правим. Като видим с множество хора, се, нали, бодва се усмихва се и почва да раздаваш визитки. А, и тя дава изявление. Което е наистина, как да кажа, феномен на изящната словесност. Тя успя да, да каже, че тук нещо става, че те са против, обаче да не спомене прокуратурата. Тоест, Тя можеше говори 5 минути, може това нещо да се вземе и да, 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 да се използва за войната в Руанда, за градушка, за цените на Петрова, каквото искате. А, нали, но, но човек абсолютно не може да разбере какъв е проблема, срещу който иначе тя много гордо и убедено се обявяваше против него. След това, просто стана невъзможно вече да, да се придържа към, към това. Научи думата, името Гешев. Почна да с половина да споменава прокуратура. И сега, в крайна сметка, по-приличната част от, от БСП, почва да прави заявки за конституционна реформа, че те ще го подкрепят. Корнелия не й харесва това нещо. Тя се бунтува. Он ден казва, нали, че не трябва да бързаме с конституционните промени. А, не, тя до последно ще се, ще се запъва, но, но ето това е силата на общественото мнение. На добре мобилизираното обществено мнение. На, на общественото мнение, което е имало преди това демократична България, която е капала като китайска капка с това нещо, защото ние минахме през едни дълги години, на които през цялото време какво представляваше моят ден. Аз от някъде се гепвам някакъв микрофон и казвам прокуратурата. И някой на среща ми казва: Бе Ти си прав, обаче, никой няма да те разбере. А, това е абстрактно, хората не го разбират, то няма нищо общо с техния ходилник и разбраха го. В момента това е а, фундаментално, а, а, така се каже, част от най-важните приоритети на, на българското общество. Разбират го всякакви хора а, от, от всякакъв профил. Защото е много просто всъщност да разбереш каква е връзката между правосъдието и законността от една страна и твоето благосостояние от друга страна. И, и, и това нещо ще принуди, аз давам пример с госпожа Нинова, но ще принуди политици а, от най-различни политически формации да разберат, че ако искат да оцелят политически, те ще трябва по един или друг начин да изобразят поне подкреп. Нашето лидерство на Демократична България, а, ще бъде натварано с отговорността да, да, да лидираме този процес, така че те не просто да минат с им, имитациите, а да се случи това нещо. Това ще е труден процес. Много от нашите слушатели и зрители ще седат и ще пишат във фейсбуците. Не се прави така, ще ви излъжат не така, иначе и така нататък. Знам го това. Това е нормална част от демокра... демокрацията. Но искам да се подготвим взаимно за това, че ще има доста няколко месеца, в които на нас ще, ще ни се налага да сглобяваме това мнозинство от а, токсични, включително с токсични участници. А, с, а, с хора, които, на които не им вярваме. Хора, които са по там, попринуда там. Хора, които нямаме никакви причини да вярваме в тяхната искърност. И въпреки това, че ни трябва мнозинство, защото без това не може да мине. И ние ще трябва през цялото време да казваме, абе, сега ние много не им вярваме, обаче не е любезно да... Да казваме, че не им вярваме и така. Трябва Ще трябва да минем през това нещо. Трябва ли народа да зависи... приема компромисите за нормални, които един а то, политик трябва за, да прави? А, не говоря за компромиси. А за? Защото ние компромиси с целта реформа на прокуратурата няма да правим. Ако правим с това компромиси, сме идиоти. При положение, че имаме обществена подкрепа по принцип. Хубаво е тази обществена подкрепа да бъде изразена като гласове за нас, защото от нас зависи това да се случи. Няма смисъл да искаш да се случат нещата, които Демократична България е наложена, наложила и, и се е преборила за тях, но да гласуваш за някой друг, който до сега не е много говорил по тази тема. Това не е много рационално а, да бъда тактичен. А, гласувай за Демократична България, ако искаш наистина да се гарантира, че ще има закон в тази страна. Защото ако няма закон в тази страна, няма и бизнес. Аз постоянно си говоря с, с, с хора, които. А, а, говорят за чудовищната цена, която България плаща заради липсата на предсказуемост, стабилност и законност. Чудовищна цена. И тук не говоря просто за корупцията, колко откраднато. Говоря за пропуснати ползи. А, ден говорих с една много голяма IT фирма, българска. Така, не искаме да инвестираме. Имаме продукта ни е такъв, че можем да разширяваме своята дейност. Но инвестираме в а, Испания и Италия. Регистрирани сме в Англия и плащаме там по-високи данъци, отколкото бихме плащали тук. А тук изобщо не за да си спестят данъците, защото по този начин се предпазват от а, несигурността свързана с оперирането в България. Имаме партньори, можем да докараме огромни инвестиции в България, но като кажеш България, всички казват, мерси. Тази Несигурност и този репутационен а, огромен а, негатив, който всички носим, е другото име на бедността в тази страна. Другото име на безперспективността. И за това е толкова важно. Това не е някаква своя моя а, такава лична а, фиксация. Ние плащаме цена за беззаконието и трябва да го прекратим. А, и, и, и с това ние компромис няма да правим. А, ще изглежда като компромис, че ние изобщо ще разговаряме с някакви. Политици, от, от други политически формации. А, но ще го правим, защото искам резултат. Не искам да, да, да изглеждам чисти, а, а, да не мога да бъда критикуван в някаква такава сектантска изчистеност. Искам да свърша работа пък. Деца, вика, после ще видим. Ами на мен това ми звучи добре, защото за мен лично като човек, за мен като комедиант, за мен като част от Comedy Куп също е изключително важно да имаме свободите, които са ни гарантирани още по Конституция, особено свободата на словото, за която дълги години бяхме 111 в една класация на репортери без граници. Най-накрая мръднахме, за нещастие обаче мръднахме в грешната посока от 111-то на 112-то място. За мен е лична кауза това нещо да го подобрим по някакъв начин. Вие и вашата работа и виждате ли пряко как ще може да, да подобри тази. Защото казвате, че още не сме в тези времена, в които можем спокойно да работим, спокойно да говорим пред публика. Кога ще може да дойдат такива времена, когато абсолютно спокойно ще може човек да изразява мнението си вече? Ами вижте, тя свободата не се е дава. <рък> свободата се взима и се упражнява и се отбранява. И вие сте на този фронт. Особено поради факта, че сте комедиант. Особено поради факта, че боравите с всички възможни смисли на, на словото и на, на неговите свободи и тествате при цялото време границите на, на, на това, което е законно, търпимо, ам, прилично, допустимо от гледна точка на на всякакви групи, които смятат, че така се кажете, трябва да определят а, истината, вие сте всъщност най-рисковите. Даже не толкова обичайните журналисти. И, а, и, и, и това е война, която вие водите. И, и всичко, което ние можем да направим, за да, за да ви подкрепим, ще го, ще го направим, защото тази е една от, бих казал, базовата свобода. Без нея другите са невъзможно. А как я Ай, бих загубих, казал, и Как сме стигнали до тук? Еми, сега, а... Вие сте имали вижте, наблюдения ние, а... толкова зле ли е било преди положението? Много хора казват дори по времето на Иван Костов не е било чак толкова трудно. Аз нямам наблюдения, Аз не, не мога висел, нищо че да кажа. на Иван Костов е било чак толкова трудно. Но, а, вижте, а, а, имате преди, че България е една страна, която беше много дълго време адски несвободна. Има един хубав израз на българските, зема страха това означава да да, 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 упражнят върху тебе заплаха и, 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 тя да е толкова ефективно това нещо, че повече да не се налага да ти напомнят Ти вече да се съобразяваш поведението трайно с това. България е една страна, на която поколение им беше взет страха. И от това нещо е дълъг процес. Ние тръгнахме в тази посока, криво ляво, до някъде стигнахме, после се върнахме обратно. И така, просто истината, че ние не сме се пъти, до края извървяли пътя до, до някакво освобождаване, а междувременно стигнахме до една ситуация, в която а, се смени средата, в която се изразяваме. Вие излъчете в интернет. В интернет има собственици, има някакви съдилища се появиха трибунали на социалните мрежи, които не е ясно от името на кого и какъв стандарт прилагат, а, как се обжалва това. Тоест, докато ние се справяме с собственици тук вътрешни гаранции за, за нашата свобода, окахме в една нова ситуация, в която те първо има да договаряме с тези корпоративни мастодонти, които са някакси много по-могъщи от а, повечето държави, а, условията за свобода в, в, а, в, в, в тяхната ситуация. А, това са много предизвикателни времена за свободата на, на словото, но аз съм от хората, които смятат, че когато стават на свободата на словото, свобода, по-добре е да бъркаме на, а, в полза на повече свобода, отколкото на повече а, регулация. Да, някакви рамки трябва да има, но, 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 но трябва да се подхожда към идеята за рамки изключително рестриктивно. Трябва ли да ни плаши това, което се случи сега с пандемията, защото първите дни на пандемията за мен бяха олицетворение на книгата 1984. Аз гледах празните паркове и как хората не се засичат по улиците и се плаших, че Просто не знам на къде отиват Ти нещата. Знаете ли колко е лесно човек да бъде оплашен? Е, ами много, много е лесно, е много да. да бъде... Страха е една от най-важните, най-силните емоции в човека. А, и най-сигурните начини за управление. Mm -hmm. Ами да. А, това е колективен опит, който много сериозно трябва да осмислим. И, и да си дадем сметка колко е, са важните гаранции за свободата, за това, че не можем да бъдем оплашени. А, или ако някой се опитва да ни плаши, имаме как да се защитим. Рефлекс да не се подаваме на, на това, защото в крайна сметка всичко е в главите. И ам, това пък, че веднага след локдауна почнаха протестите, според мен също е и реакция на, на това. Хората просто в един момент изпитаха нетърпимост към, към повече ограничения и, и, и невъзможности се случват някакви неща. И, и някакси осознаха своята роля в, в това. Така че, както виждате, има и, и позитивни реакции. Но истината е, няма какво да се лъжим, че докато ние а, още се занимаваме с неща, които не сме свършили 90-те години, света се променя. Ние навлизаме в радикално различна епоха. Технологично и по всякви други параметри. И, и, и пак. От гледна точка на тази промяна, колкото повече свободи си гарантираме, колкото повече законност си гарантираме, колкото повече стабилност на нашите институции си гарантираме, толкова по-подготвени ще бъдем да посрещнем тази промяна. Защото ние с вас дори не знаем как ще се развие COVID-кризата. Какво ще се случи след няколко месеца. Следващия щам. Не искам да плаша никого. Но смятам, че е добре да сме добре подготвени с здрави институции, основани върху идеята за индивидуални свободи, и, и а, така да се каже със снабдени с всякакви предпазители пред ам, идеята някой да злоупотребява с, с власт и тогава ще сме по-добре подготвени за всичко, което идва в бъдещето, пък да дойде хубава изненада, нали? Ами супер добро звучи това, което ми казвате, аз ви казах много се радвам, че го направихме това, дайте обаче да обобщим сега а, всичко, което казахме е в няколко изречения и да видим какво да очакваме от вас, от вашата политическа партия и коалицията. защото ам, в крайна Не, сметка. Аз говоря за коалицията. Да. А, какво да очакваме, на къде да гледаме ам, реалистично, защото реалистично аз смятам, че ще ви трябват няколко други партии в парламента, поне на този парламент. Вижте, очаквайте ние да бъдем. Ам при всички положения, в центъра на усилие за изграждане на консенсус, който ще обхваща други народни представители. А, дори да. каквото и мнозинство да има за управление, конституционно мнозинство ще трябва да се съставя, то трудно ще се съставя. И ние ще трябва да лидираме това процес, просто, просто защото няма кой друг да се погрижи за тия теми, които ние сме разработили и наложили. Наша е историческата мисия. И в този смисъл очаквайте да ни видите в центъра на процеса, не да стоим отстрани да викаме ние нямаме нищо общо, не да се делим, не да се цепим, не да бъдем а, сектанти и в изолация, напротив. Очаквайте да ни видите в центъра, защото това, което можете да очаквате от нас е а, много добре фокусирано усилие за резултат. Много добре фокусирано усилие за резултат. А, и, и в името на това сме готови на, на голямо. Кака? Да очакваме ли голямо страха усилия? да намалее също обикновения човек? О... То, а, това се случва, аз го усещам в, в страната. А, uh -huh. Забележително е това, между другото. А, това е една тиха, сравнително на този етап, трансформация, но, но просто и нашите кандидати го, го виждат особено по, по трудните части на страната, като разни места в пазарчишка област, например, или в а, търговище. Там, където преди няколко месеца хората не смееха изобщо да погледнат към, към нас, към наш кандидат, към наша листовка. Бягаха буквално. Сега сами идват. Усмихват се, питат. А, друга е страната, друга е атмосферата. Но това трябва да го удържим. А, то е, а, за да не се окаже нещо, което е просто в процепа между, между две затягане на гайки да не се окаже на хубаво лято, мимолетно. Трябва да го удържим и да го структурираме като институционална реалност. И това е нашата задача. И ако си свършим работата и ако имаме подкрепа и а, късмет и, и наистина си изработим това, което имаме на ум, наистина тогава ще може да се трайно и свободно да се движи в България. Ами, надявам се и аз. Това ни е висшия идеал в крайна сметка. Нали? Винаги цитираме и великите българи, които това има бил висшия идеал. Така че ам, стискам палци да правите нещата, които ми казвате, че ще правите. Да работите наистина в тази насока, да работите за по-честни, по-прозрачни неща. Това го стискам паца не само на вас, на всеки един, който ще влезе. Дори и да е правил някакви неща, най-накрая вече време е да, да обърне плачинката mm -hmm. и да знае, че следите остават, ще му бъде търсена сметка. Така че най-добре е от днес още да започва да си чисти да, абсолютно палачинка. всичко. Да. Да. Ами да, ние ще се грижим като се обърне да, да се свърши работата. Чуто, получинки ще се обръщат. Въпросът е наистина да има резултат. Винаги сме на среща да, да си говорим пак. И, а, обаче, в крайна сметка, вие сте неапет. Ами целото цялото усилие. Ще ви търсим, а, сметка, ще се шегуваме от време да, на време да, да. с вас. Моли. Не се сърдете, ако, особено ако правите глупости, тогава пък много ще се шегуваме. А, така че, бъдете спокойни. Имам така, чувство за хумор. И, и готовност да, да семем етапите с нас, няма никакъв проблем. Да. А, така че да, настрещи сме. Ми винаги сте добре дошъл. Мерси. Благодаря ви много за гостуването. Благодаря ви много, че гледахте това. Пишете отдолу вашите коментари. Въпроси евентуално за следващо гостуване. И така благодарим ви, че гледахте хора. Гласувайте за тези, които наистина олицетворяват това, в което вярвате. Благодаря ви, чай, доскоро. Мерси.